тази кутия има 2 кг японски сладки, които днес ще опитаме. Не го труси така. Уоу! Абсолютно всичко ли ще пробваме? Да, абсолютно всичко ще пробваме днес. Но преди да отворим кутията и да видим какво изобщо има в нея, ще ви напомня, че може да се абонирате за каналът ми с камбанката за всички нотификации. И може още сега да цъкнете палчето нагоре, защото ако стигнем 1000 харесвания, ще направим още един такъв бокс. И също така ни кажете в коментарите, вие яли ли сте японска храна? Добре, да започнем с това може би. 3, 2, 1, бам! Това нещо са някакви, мисля, че близалки, доколкото виждам. Така ли? Вижте са. А, не, не са близалки. Това е нещо меко и е с вкус на кола. Да видим какво е. Отваряй. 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 Имаме толкова много неща, че не трябва изобщо да се бавим. Какво мирише? Това мирише на кола от 2 км. Уоу, това мирише адски много на кола. Приличат на някои малки саламчета. Готова ли си да пробваме малкото саламче? Странно е. Желиран бомбон с кола, но много по-мек. Абе, имам чувството, че ако бях яла силикон, щеше да има... Силикон? Щеше да има такава консистенция. Ще избера нещо, което със сигурност всеки един от вас е виждал. Най-най-най-известните японски сладки. Буквално са солети, обгърнати в различни видове шоколад, като това е с бял шоколад и ягода. Малко се залепнали. Миришат адски много на ягода. Миришат толкова... Много силно. О, хвана. Точно каквото очакваше. Добре, ти си избираш това, защото аз не исках да го избирам, тъй като беше твърде бейсик. Така, как да го разчупя на две? Ами, просто го щупи и каквото стане, смисъл. Аре, дърпай ти! Как ти дърпаш? Холидейка с екстра стъпки. Това видяхме почти... Ние видяхме същото в... като бяхме в Мюнхен. Може ли това видео да се казва маймуни опитват японска храна? Може би трябва да се бутне надолу, може би това трябва да го... Макар че японците не са толкова агресивни, да знам. Айде да видим. Айде мощ! Мирише на диня. Защото също... е с вкус на диня. Много е газирано. Това. 3, 2, 1. Все едно си влязал в Черно море и си направил... Ти още ли го ядеш това? Продължаваме към следващото. Рибки. Според мен е забавно за децата да им отхапват главите. Савеч. Много по-интересно, отколкото си мислях, че ще бъде. Куркава. Ако сте яли вафла с лимон, само че удвоете лимона, ако не и утроете лимона. Това. Ами, предлагам ти да го пробваме. И японците с дизайните си са мега странни. Извинявай, може ли да пия? Шоколад. Нищо повече. Имаме 3 малки киткачета, като 2 от тях са абсолютно еднакви. Да, киткачетата в Япония са много легендарни. И имаме едно с праскова и едно, което предполагам, че това е мача. А, не с... Омага! Това е праскова и... е точно обратното на всичко, което ядохме до сега. Изобщо не е твърде силен вкуса. Студен чай праскова в формата на киткат. Много е тъпо това шише. Ги ми влиза това. Ако не сте померисвали мача, нямате идея на какво мириш, защото мачата си мирише на мача. Окей, готова ли си? Не ми харесва повече от прасковата. Заповядай, търси, намери нещо интересно. Това прилича на суполче. Ти си суполче. Изяда ли го? Аз исках да го пробвам. Не ми харесам. Твърде странно. Следващо нещо. Предлагам ти да започвам с ей това. Мисля, че нещо с мача и е като снакс. Дали според теб ще е сладко или солено това нещо? Аре, аз ще заложа на солено. Аре, пробвай го. Сладко е, не усещам мачата, интересно е. Плътно зрънчо спълнеш. Следващото ти го избираш. Тази кутия се оказа огромна, между другото. На мен е много интересно това. На мен това ми е най-интересното нещо. Това искам да му позапазим малко опаковката, защото изглежда много яко. Не знам дали ще правя нещо с нея. Виж колко е яко така от вътрешната страна просто да имаш нещо, каквото и да е. Смисъл, това са просто някакви принтове, да седиш да си го отвориш и това е, мисля, че си го взимаш, ядеш си го и си търсиш разликите. Има адски много шоколадови бургерчета, между другото, смисъл това наистина е пълно. 3, 2, 1. Това е много яко, това много ми харесва. Любимата ми част от цялото нещо опаковката. Останаха още 5 неща. Първото нещо, което ще избера е нещо, което го има в България. Това съм го виждал много пъти в България, дори съм пил такива.
Представете си лизалка, течна форма, да. И газиран. Дъвка в течна форма. Следващото нещо, което ще отворим, са ето тези неща. Не съм сигурен дали е дъвка или дали са бомбони. Аз залагам на бомбони. Дъвчащи бомбони. Приятни дъвчащи бомбони, определено. Това ще превърне ли някога на дъвка? Няма дъвка. Дъвчащи бомбони с вкус на ягода. Това е. Но, готини. Това изглежда толкова яко. Мочетата също ги има доста в България, се намира мочи, но такова никога не съм виждал. Целият въздух, който се е насъбрал вътре, искам да го да помериш. Дишаш. Уоу, това те удари. Да, това беше туп, това удря. Ако Кърби беше нещо истинско, ще има такава консистенция. Готова ли си го пробваме? 3, 2, 1. Не съм супер фен. Никакъв случай не е най-хубавото нещо, което сме пробвали днес. Яки са, но не бих изяла повече от едно. Остават още две неща. И аз ще избера този чипс, който мисля, че е с манго. Сега не съм 100% сигурен, но това не ти ли прилича на манго? Не, прилича на картоф. Значи това е чипс от сладък картоф, така ли да разбирам? Май да. Аре бе! Уоу! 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 Това е сладко и хрупкаво. Mm. И си мислиш, че е чипс, но всъщност е сладък чипс. Омага, това е адски вкусно. Определено любимото нещо за днес. Вау, хрупкаво, не знам, много е приятно. Мега яко е, окей, вау, мега яко е. И за теб остана последното нещо за днес, което е също нещо голямо. Няма абсолютно нищо вече в кутията. Ягодови пъвчета. Което предполагам, че отново отвън ще има консистенцията на като рибката. А пък вътре ще е ягода. Не мога. Искаш ли помощ? Пак са адски много между другото. И са другото. Много малки. То ли си ги пробвам? Ти, или ти го пробваш вече с носа си. Доста готин снак са. С което искам набързо да кажа кое ми е харесал най-много и кое ми е харесал най-малко. Най-малко определено мисля, че ми хареса мочито. Мочито ми хареса най-малко. А най-много естествено ми хареса този чипс. Наистина е адски вкусен. Адски добър, не знам, просто ми е любимото нещо от днес. На мен най-малко ми хареса ето това, каквото и да е това. Пълен хейтър! Най-много ми хареса, може би също чипса. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да цъкнете палчето нагоре, защото знам много добър магазин, пълен с китайски интересни храни, от които част от тях вече сме пробвали, но ще се радвам отново да отидем и да вземем доста повече неща. Те наистина са доста интересни неща. Така че следващия епизод на похарчих всичките си пари с храна, със сигурност ще бъде с китайски неща. Ако стигнем 1000 харесвания, го правим веднага. Също така, Тони, благодаря ти за това, че яде храна с мен. И не забравяйте, че можете да се абонирате за канала ми с камбанката за всички нотификации, за да не пропускате следващите видеа, както и стримове. И последно, долу в описанието може да намерите всякакви линкове на Тони, за да последвате нея и социалните мрежи, TikTok и подобни неща. Благодаря супер много за това, че бяхте тук и нямам търпение да се видим следващия път. Аз през цялото време не спрях да се смея, защото имам още от това нещо в носа.